Добър ден, драги зрители! Аз съм Божидар Димитров, историк, и следващите 60 минути ще водя предаването Памет българска. Едно предаване на Българската национална телевизия за историята и културата на нашите земи, на нашия народ и на нашата държава. Обещах ви в началото на годината, че докато го има това предаване, ще разглеждаме само остро дискусионни въпроси от нашето минало, от нашата история, и този път ще продължим по тази линия. Спорният въпрос, по който ще говорим, възникна още при миналото предаване и той засяга възрастта на четвъртата българска столица, град Велико Търново. Къде е тук дискусионният момент, който, така да се каже, занимава умовете на историци и археолози в последните 20-30 години. На пръв поглед, историята на Търново, поне преди 20-30-40 години, може би, изглеждаше ясно и точно. Това е нов град, възникнал след освободителното въстание на Асен Петър през 1185 година. Тя дори годината е спорна, някой казва, че е 86-та. Възникнал върху два хълма, постепенно Царевец и Трапезица, разделени от меандрите на река Янтра. След това, в резултат на интензивните археологически разкопки на Царевец и на Трапезица, като по-интензивни са на Царевец, той е разкопан почти на 3 четвърти, Трапезица по-малко, може би на 25%, ми казват археолозите, но в последните години се копае усилено, се заговори за предстоличен период на Велико Търново, но не се отиваше по-далече. От няколко десетки години от въстанието на Асен и Петър, т.е. края на 12 век, признаваше се, че може би Асен и Петър наистина са живяли по тези места, имали са някаква укрепена резиденция, преди да се вдигнат на освободително въстание, тъй като са били трапезици, т.е. пазители на прохода, който води през Стара планина от река Дунав през днес наричан Хаимбоаз или проход на републиката, не знам какво му е вече името, с който се излиза в Тракия. Но напоследък, или по-скоро на последното предаване, стана дума, че Търново може би има един много по-ранен период, свързан с късната античност, и го каза не някой друг, а директора на археологическия институт с музей, Националния археологически музей с институт към БАН, професор Людмила Вагалински. Той е един от гостите на предаването днес. Добър ден на зрителите на Българска. Ще му опонира, освен ако не се на едно мнение, доцент Иван Лазаров от Великотърновския и доцент-доктор също. Иван Лазаров от Великотърновския университет, Свети Свети Кирил и Методий, който е и директор на църквата Свети 40 мъченици, която също е един от големите спорни въпроси на Велико Търново с отношение към този въпрос. Възрастта на Търново. Имайте предвид, че в резултат на тази дискусия, това, което ще говорим за Търново, може до голяма степен да го отнесем към един далеч по фундаментален въпрос – съдбата на късноантичните градове. Всички ли загиват, пустиня ли заварват българите и славяните, които идват тук? Има ли някаква приемственост, континуитет, както казваме ние, между поселищния живот и то градския живот в българските земи от античността до идването на българите и основаването на нашата държава? Но нека да преди да започнем да видим едно филмче от нашия режисьор Хаджи Константин Чакъров, който беше в Търново преди 2-3 дни, как се оправя в този сняг и студ. Предварително искам да благодаря на директора на Великотърновския музей, доктор Царов, който позволи на нашия екип да снима поверения му музей. Моля, видео. Най-ранните следи са открити на хълма Трапезица и са датирани от първата половина на третото хилядолетие преди Христа. От края на бронзовата епоха, 13 век преди Христа, датират останки на хълма Царевец. Това най-старо поселение
било обитавано от траките, племената уздицензи и кробизи и е просъществувало до края на Желязната епоха. Разцветът му се отнася към 6 век преди Христа. Следите му се губят в първите векове на римското господство по нашите земи. Следващият пласт на царевец е ранновизантийски и от 5 до първата половина на 7 век, когато на хълма е съществувал укрепен град. Явно той е бил една от опорните точки на Византия в северната част на Балканския полуостров и е устоял 3 века. Върху руините на този град е установено голямо българско селище от 7-10 век. В края на 10 век хълмът е вече гъсто населен и през 12 век е укрепен град и значителен стопански център. През 1187 година въстанието на Асен и Петър завършва с успех. Византийското владичество е отхвърлено и Търновград става столица, трета поред в историята на България, на възстановеното българско царство. Следващите две столетия са златните в историята на града. Счита се, че на хълма Царевец са били разположени царският дворец и българската патриаршия, а на хълма Трапезица – домовете на болярите и висшето духовенство, както и много църкви. През 13 и 14 век столицата на България е голям политически, икономически, търговски и културен център в Европа. Българската държава достига върховете на своето развитие през този период. Заедно с Византия, тя е първа сила на Стария континент. Тук се строели дворци, манастири, църкви, крепостни съоръжения, мостове, големи домове. Тук е развивала многостранната си дейност Търновската художествена и особено Търновската книжовна школа, чието създатели, организатори и най-ярки представители са патриарх Евтимий и Теодосий Търновски. Този материален, политически и духовен възход бил прекъснат на 17 юли 1393 година, когато след 3-месечна обсада Търново пада под турско владичество. Аз ще отправя една сурова бележка към режисьора Коста. Търново не е третата столица на България. Търново е четвъртата столица на България. Пропускаш Охрид. Той се извини по джаджата. Извинява се и на вас, драги зрители. Добре, в рамките на шегата. Случват се такива работи. Сега. Както казахме, критиките към общоприетата теза, че Търново е нов град, Велико Търново е нов град, възникнал и оформил се като голям град едва по времето на българското освобождение, т.е. след българското освободително въстание на Асен и Петър, се пропука поне с няколко десетки години през последните 20-30 години. Но вие сте на мнение, виждам, че носите една научна публикация, показахте ми я в предварителния разговор, че всъщност поне на Царевец има голям късноантичен град, както беше казано тук, че е доживял до средата на... Дайте да покажа, че имам камера срещу мене. Ето го Царевец. Но това не е Царевец с тези сгради, които виждате, драги зрители, от това времето 5-6. На втората българска държава, а именно 6 век. И 7 начало. И 7. Тоест, непосредствено века и десетилетията преди появата на българите в земите на юг от Дунав. Виждали се?
Знам какво се вижда, виждам себе си. Потвърдиха те. Добре. Разкажете сега как стана ясно, че Търново, специално в на хълма Царевец, един от двата големи хълма, на които има укрепление от Втората българска държава. Разкажете как е установено това, че там има голям късноантичен и ранно средновековен град. Аз се объркам до кога беше късната античност, кога беше ранното средновекове. Май се приливат така в съзнанието. За източната Римска империя, бъдеща Византия и въобще за нашите земи, античността свършва с реформите на император Иракли, който е 610-641. Значи по негово време такива реформи се правят в източната империя, бъдеща Византия, които наистина слагат край на античността. В Западна Европа е по-различно и заради това има известно разминаване. Там още, знаете, средата на 5 век, да, така се променят нещата. Падането на Рим. Така че късната античност за нас е до началото на 7. Сега, как стана ясно за Царевец, че има много по-ранно заселване и много сериозно. Разкопки, археология, още от 60-те години, после България 1300, много пари тогава бяха дадени за тези проучвания. Има публикация и други въпроси, че в общественото мнение тези резултати не са много популярни и вероятно това е грешка на нас археолозите за популяризирането им. Няма да говоря за периода, който е преди новата ера. Накратко една схема само за периода след новата ера. Че на Царевец има селище от 4 век още. То обаче не е укрепено, жилищата са скромни, църква също има, ломен камък на спойка без хоросана на глина. Имаме данни и си така основани да твърдиме, че вероятно това селище е част от конгломерата на Вулфил и неговите малки готи, така наречени. Защото и археологическите ни останали данни, като подемен нека материал, да показват... на нашите зрители, става дума за пришълци вече, едни от първите Северо, варвари, да, готи, които обаче приемат християнството, имат си своя епископ Вулфил, който дори им превежда Библията на немски език. На готски, някъде, да. Там, на готски език. Готите са немци. Да, така е, германи, да. Германци. Но за това селище не знаем много, тъй като не е било така с стабилен градеж. И вече следващия много интересен период, когато имаме същински град, е около 500-та година. Края на 5-ти, началото на 6-ти век по времето на император Анастасий. Тогава е изграден на Царевец на площ около 21 хектара. Един 210 дека. Да, един... Това е голям град. Абсолютно огромен град, голям за параметрите тогава и то за късната античност. Да. Силно укрепен, който е повторен като схема, като фортификация и с някои други точки от вътрешната му застройка изцяло от средновековния български град. Укреплението, твърдината от края на 12. Тоест, нашето средновековно укрепление следва стената. Абсолютно следва стената на ранновизантийското, да, късноантичното. Нещо повече, в централната най-високата част, където е, познаваме средновековната ни българска патриаршия, отдолу имаме ранновизантийска или късноантична базилика. Тя е на същото място. Сега, как върви хронологията на този ранновизантийски град, който е 6 век в още ни, края на 5 и 6 век? Краят му, и с това да свърша с неговата хронология, е, доскоро се смяташе, че е настъпа по времето на император Иракли във връзка с аварославянски нашествия. Дали е 619, дали е 626, беше под въпрос, но те преминават на път за Константинопол. Но колеги, това още 90-те години, намериха в югоизточната кула на крепостта и в това в нейните рушевини на място, инсито, една монета на Тиберий Константин, която е 663-681 и абсолютно съвпада с идването на спаруховите българи. Няма данни за много силно пожаряване и разрушение. Очевидно, жителите са се изплашили, изтеглили се организирано.